Let's learn Bulgarian. Today's topic, Kitchenware Basics. Чиния. A plate. Купа. A bowl. Чаша. A cup. Голяма чаша. A mug. Стъклена чаша. A glass. Чинийка. A saucer. Вилица. A fork. Лъжица. A spoon. Чайна лъжичка. A teaspoon. Супена лъжица. A tablespoon. Нож. A knife. Нож за масло. A butter knife. Клечки за хранене. A pair of chopsticks. Салфетка. A napkin. Подложка за чиния. A placemat. Покривка. A tablecloth. Тенджера. A pot. Тиган. A pan. Тиган за пържене. A frying pan. Малка тенджера. A saucepan. Капак. A lid. Чайник. A kettle. Чайник за чай. A teapot. Кана. A pitcher. Поднос. A tray. Купа за сервиране. A serving bowl. Лъжица за сервиране. A serving spoon. Дъска за рязане. A cutting board. Белачка. A peeler. Ренде. A grater. Тел за разбиване. A whisk. Шпатула. A spatula. Черпак. A ladle. Щипки. A pair of tongs.
Мерителна чаша. A measuring cup. Мерителна лъжица. A measuring spoon. Гевгир. A colander. Цетка. A strainer. Тава за печене. A baking sheet. Форма за печене. A baking dish. Купа за смесване. A mixing bowl. Точилка. A rolling pin. Кухненска ръкавица. An oven mitt. Престилка. An apron. Кухненска кърпа. A kitchen towel. Солница. A salt shaker. Пиперница. A pepper shaker. Буркан. A jar. Отварачка за консерви. A can opener. Отварачка за бутилки. A bottle opener. Форма за печене. Солница. Гевгир. Want these words to stick? Open FlashcardsLuna.com and practice this set, plus other themed flashcard sets, for free. The link is in the description.